Oh shit, спално си тук лайнари даже. Аре бе. Ти като цяло ти беше много тъпо, нали, като го правиш това. Не, вярно беше много яко. Не, като цяло ти е било яко скучно или нещо такова, ти ще се занимал с това. Аз се старах доста да го направя, ти си. И сега предполагам на вас ще бъде доста ентертейнинг да го гледате това. Не ще е. Епизодите са важни. Задържам с единия бутон в момента, нали? Това и без другия. Да, по някакъв път цъкаме Space, е така просто да скочиме. Да сме малко по-бързи. Е така. Ма не го правите това, защото храната ви се наебава и трябва да ядете. Ето виждате, аз пак го изпревари, защото и трябваше да даде, така че. Просто си ходете напред. Просто си ходете напред, взема. А то лоро ще го пускаме за даунлоуд, бог. О, чай, чай, бой, спри, върни се. Виж, е та крава, ето там. Е там. Да. Виж. А, крава, да? И? А. Ей, нямам стрели, имаш стрели? Нямам стрели, брат. По последна... имах една стрела, ти изхвърлих 200 купчета по-назаде, човек. Аз викам, тя няма ми потреба, човек. Да, нищо. Аз не мисля, че съм си взел стрелите, ама аз всичките съм го оставил. Yeah, фак, а да, тук къде тази за бехме паднали и трябва ще изкачваме. Да, е, това май не е изцяло джунгъл, като гледам. Отясно има байом, на който, или отляво има байом, на който може да намерим вилиджери. Отляво? Планис? Планис? Я, очивай малко, какви си тия цигани, бе, шо са на 5 чънка, че, дай. Ето, тук няма ли такова? На там няма ли... Това не беше ли байма за вилиджерите или са го променили това някакъв друг нов байм? Бате, вилиджи са спамват рано, ако искаш да паднем тук и да продължим една там. На къде? Ами... Ще паднем тук и... А, да. Оп, за малко да умрах. Оооо, точно в дупката, чек. Баш между очите. Не, плещник. Плещник. Ара, на тука. Оооо, меланс чек. Къде е, брат? Еги бе. Къде си я, луд? Еме бе. Къде си я? А, огледай се. Те виждаме, човек. Обърни се, бе. Слези надолу. На къде е надолу? Това ли е долу? Пътя. А, но тук ли ще ходим, там? Еме бе. Не, аз взимам меланс, еги. Оп. О, вас си якото. Оп. Вече значи, се спалнат рандом. А, найс, вече не трябва да ги намираме от дънжи. Да. Всичко е яко тук. Окей, аре, на там би трябвало да има. Оооо. За малко. Еми... Джеф Харди ли сме, бобе? Аре. И просто за, да заобиколим, е така. Ооо! Е, браво! Екстремен! Браво, бе! Мат, взех си гъба. Аз съм бил тук. А, взех си ябълка, найс. Да, аз си взех ябълка. Тук нещо да не е ставало, пожарква. Не, аз... хуй. Ще го махаме ли дъжда? Махай го, човек. Махай го, че не мога понасям, човек. Махай го веднага. Това гаден и зелен дъж. Сега да е полезно дъжда, като, нали, като валеше да растат всъщност нещата по-бързо и така нататък. Примерно дървета. Растат нещата по-бързо. Дърветата, примерно. Е, за дърветата не знам, ама за кроповете тия знам, че растат по-бързо. Найс, това не го знаех. Аз си мислех, че не са го направили. Да моля, но не, още това старчик. Преди не беше така, човек. Беше така? Не беше? Петата не беше така, да. Преди си беше, бата. Тя е, че хлеб ще трябва да хапна. Чай са, значи. Приключението е, човек, ти уци. Значи, в момента сме в много цигански байом, човек. Оооо, Форест байом ли? Знаеш ли го това? Не, това е White Tree байом. Да, това е такъв жалък байом. Някой ми звъни. Чай. Оооо, чай, ще паузираме клипа за секунда. Паузирай, че някой ми звъни. Уоо. Еми, някой току-що просто ми звънна и ми затвори, няма проблем. О, виждам още един равин. Чай, ти не калтира, бе? Е, по дърветата са нас, като могли. Не, бе, йоп, говорим се. Ясно. Там напред решваме. Еми, като цяло, нямаме... Друг избор, седиш си. Трябва да минем през равина някакъв. О, виж, равински равин! О, да, равински равин! Холи шит, шпацията, бе. Те ще се изкефи много. Помага, Веном! Омага, генерей, това са равине! Йо, трябва ни NPC Village fast.
Трани. А всъщност за какво ни трябва? Моркови, цигани. А, да. Мен ми трябва взето, за да експлоатирам вилиджери. Гли, тоя равин къв е голям, бе. Ние може да си направим такова колония там, всъщност. Може си направим вилиджери, че. Си направим колония. О, шит, чай, има ендермен, трябва да убием ендермените, макар че ние миналия път не убихме там. Нищо. О, умри, бе, коре. Пусна ендер първо стой. Затнай си? Чай, да. Не, скачай на тук. Дева, нощ тевата, много мразвам ще. Знаеш какво? Знаеш ли, че за PlayStation... Днеска мисля да стримвам на такова, на Minecraft също. За PlayStation? Да. Ммм. Да. Е, брат, пак ми звъни, брат, пак ми звъни. Е, за по време на клипа ще дигна, брат. За по не ме интересува, че. Не ме интересува, че. Ало. Ало. Да. Докс за PlayStation 4. Да ви попитам кодовете, използвани ли са смисъл кода? Ами да, използвани са кодовете. Добре, бартер приемате ли ми? Не, не приемам бартери. Не. Не. Добре. Чао. Чао. What the fuck? Еми, бате. Това тоя пич ми звъни за трети път, брат, и се ми пита дали кода за Watch Dogs ми е използван и всеки път му казвам да. Да, продължаваме напред. Оооо! Ето къде може да се. Ето къде, аз го усещам, човек. Аз го усещам, че трябва да се тука, човек. Да не избавя, ма. О, чек, то скет, страва. Дропна. Йес! Ха, имаш ли Infinity? Yep. Аха. А примерно какъв смисъл от Infinity 1, 2, 3? Няма Infinity 1, 2, 3. Така ли, смисли, че има навете? Nope. Нарекам... Просто Infinity. Арно, тук. Усещам го. Тук има вилич, човек. Кога намериш някакви животни, не ги убивай, да, за ги убиваш, защото имам Fire Aspect. Ааа, това е гениално, между другото. Браво. Heads up, ти давам. Защото усеща се. Накъде, човек? Накъде трябва да има вилич? Нямам, човек, вилич инстинкта ми казва напред. И аз така, не, малко надясно трябва според мен, защото виж напред свърши това. А за теб има маяк. О, виж колко много прасета има тук, чек. На мезета. Аре, да. Да, чек. Да, че, ти си ли, чек? Аре, аз съм чек. Аз съм тук. Век постава са. Ти имаш и нокбек ли, какво? Оп, да, чек. Не трябва да имам принцип нокбек, ама имам. Аре, паржоли. Маржоли, всичко. Къде е другия? Тук е, ще се криш. Има още надолу, има още надолу. Къде, видей го. Да. Оп, аха, умри. Ево. И сега имаме храна, чек. Его и то, грей се. Че се нахрани. Его и то, и ти пускаш вече храна, мизерник, видели? Ли? Аха, преди не ги убивахме тъпитовци, ево, сега. А, сега какво става, оп, добре. Окей. Това не си го видял? Не съм го видял. Ело, оп! Айде! А, значи, като скоча и директно инстакил. То мече прави батилоди дамедж. Гледай, тука още мезета на пресета, ей, оп! Да, че, кара да се концентрираме върху вилиджа. Че, храната е важна, че. Сейса. Аз имам, знаеш колко в мен е храна, човек. Не е кой знае. А ти мога да имаш в тебе храна. Ето има, убий го. Че, гона тука има три бате на нос. Гледаме, погледни го. Пръсни го, че. Обигуй ти е. Ама не мога, че, ама нямам и да дете, ама не мога. Къде си? Гай, виж го. Че, тука има трима, има пак трима. Чек, ние отирахме за вилич и в момента събираме храна. Ма, човек, храната трябва, разбираш ли? Къде? Къде е то? Това ли е? Не е то. Ето. Те се спалнаха още, бе, че. Че, аз викам. Гай, ето май беше то. То ли е? Кой бе? Не, то е. А не и то. Его. Аха. Аха. Жал. Има ли още? Не, аре, има, ама сега си хвам. Оле, Крипър. Къде? Виж го като камуфлаж, човек. А, камуфлажен крип? Я го застреля. Чек. Пръсни го, така, аре си.
напред е виличо, човек. Иде ми да батя за сложен какви sound effect на АВП, ама не ми се занимава да е бит. Може па да ги сложа, а бацки още, Падна в джакузи, човек. Джакузи? Ева. На тука, не? На тука е, човек, няма къде друго. Само се занимай с крипъра, защото... Давай. Ей, бе. Ей, тук е някакъв човек. Намери ли го, бе? Да, бе. Още малко. Къде? Не знам, човек. чакай. А? What? А, не. Мислиш, че това е някаква фермичка, не ме удари, че ми изглеждаше на фермичката. Беше, но то просто някакви война. Е, ще е яко да намерим вилич всеки момент. Опа. Да, спринтираме, човек. Много ясно. Се занимаваме с кукисти. То трябва... После, да, после скелетите и зомбитата ще ни постат снимки във Facebook, да че пише спринтьори на тях. Бегай. Представам си го това. Ебе, ама продължава на тук тъпия байом, човек. И още няма. А, Darkwood. Dark Forest намерихме. Супер. Не, ще намерим всички байоми, човек. Още малко ще намерим то клей байома, дете супер. Опа, е, Witch. О, Witch. Ще го убиваме ли, човек? Гейса. Witch. Rich Witch. Охо, отида. Еми, даде ми Potion Key и Glowstone. В смисъл не ми даде Potion Key, ми даде такова. Да, бутилчици. О, това е яко дженеретното тук ски. Да, питбул териер. О, зайче! Още зайче ти има тук. Аз го убих едното. Знаеш, отрат ми зайци, бата, защото те мога да правят джамп пошинг. Е, примерно това, дай ми рабец фуд, бе, педерас. Оу, шит. Суров заек не ми се яде. Де, бе. Аре, бе, вилич. Е, ще намериме вилич в този епизод. Аре, че, ще намериме. Можеш да не в този епизод, ама в тия епизод. Чай, че, къде си, човек? Аз съм по-напред. Ай, бе, аре. Охо, посолството, човек. Кома гледаш са? Кома гледаш са? Кома гледаш, брат? Е, тук е много интересно генерирано, дъски. Да, е много отско. Отско? Да, погледни напред някакво такова сърце. Да, тук е някакво яко, човек. Да, виж колко е готино, човек. Тук не беше спално, ще имаме си направим някакъв къщата. Тук това щеше да ни е Pride Rock от сещия Lion King. Нека ще ходим напред, ляво, дясно. Еми, напред, човек. Как този път, като тръгнахме някъде към Макдоналдс, се озовахме на Бъкстън. А, да. Само такъв, тръгваме с Воя, нали... Бяхме на Витушка, човек, аз му викаме само ляво, тук ще тръгнем, ще зовем някъде. 100% има Макдоналдс, бъде това, но ще хапнем. И гай, ще ходихме един час пешачката на крапа на време, бяхме някъде красно село Бъкстън, човек. И какво става така, брат? Ма то това е, не, защото ние не знахме този път, разбираш ли, вече горе-долу го знаем. Да, е, добре. Така че ако тръгнеш да ходиш само на път. Ама добре, че беше трамвая и тази пътеката, човек. Ако не бяха нито трамвая, нито пътеката, щехме седиме там и... Е, да. Щехме, ама щеше да е, човек, се загубим едно хубаво. Щяхме стигнем до Красна поляна, щяхме да се усетим, че не сме на правилния път. Пеша, а ние тръгнахме от Витушка до Красна поляна. Пеша. Сега почна да ям тука изпечен порк чоп. Направя ли съм? Еми още... Да, човек, мисля леко надясно така, според мен трябва да е. Окей, че, а ние хубаво ще намерим NPC Village, как ще се върнем? Няма се връщаме, човек, ние там ще си колонизираме, човек. Там ще направим... ОМАГА! И метрото ще го направим. Погледни напред, човек. Скиви го това. О, джамп мап. Оооо! Уърлда ни е направил джамп мап. Виж планината, човек. Виж планината, човек, майна. Оле-ле, се малко... О, Мофаса! Се малко ще ни изгори света, човек. О, what? Чакай, ела. Nope, Как ще го спрем? Gotta stop this shit. Зави ми се. Давай,
Бата, аз стирах, чупих едно блокче и някакво заедно. Някакъв си помисли, че някакси може да го спреш, това. Аре, да, да, напред, да не се занимавам, че стане трагично положението, човек. Наверно, то докъде може да стигне това, бата? Не мога да стигне до това. Да, докъде ли може да стигне? Не, не може, защото това, защото